Аз Дота се и днес ще играя Dream League Soccer 2016 година и тя обаче има и някои апдейтове, които са доста добри. Така, сега Сюплеер. О, да, ето да. Сега ще махнем слагите. Махаме ги. Махаме ги. Махаме ги. Махаме ги. Махаме го. О, сега ще видим дали Роналдо ще го имаме, като дали ще може да го закупиме. Роналдо. Стигаме. До Суарес можем. Добре, бе, нали пред... Това много ме ядосва. Както и да е. Марсел. Айде, Марсел ще купим. Чудесна защита. Така. Сега, цъкаме в... Тука. И Левандовски ще трябва да го заместим. С Марсело. Първата игра на Марсело ще направим с те. Шопите. Ма си хакнем още малко магийски. Да си имаме просто. Добре, сега ще започва. Айде. Меси ми е капитан. Ето, да. Подавай тук. Тики-так. Просто тики-так. Ето още в началото. В тоята минута. Фак, бе, брат. Фак. И Лука Модрич, между другото. Меси ми е централен нападател. Защото не знам дали знаете, че Меси ми е любимият играч. Стига, бе. Мале, сега ако Меси ми е контузен, той ще го направя дрампериан. Има си късмет. Изтощил ме малко от батерията. Господ батерията. Пуй, бе, моето уче. Ето корнер ще да има. За корнерите може и го да вкарам сам, къде да знаеш. Ще центрирам на Макс. Иска да видя какво ще стане. Уау! Леле! Иначе това ще да е много красив гол от страна на футболистите ми. Ето го, бе! Браво, бе! Зерове, айде да започваме. Гудболсон, браво! Той е... Повара му е 99 и е голд, между другото. Защото има жълта натковка. Дайте, оставете на Неймар, той ще се справи. Модрич. Айде, Модрич. Гудболсон. Гудболсон точно след него. Хайде да е. Модрич. Марсело. Ето го и Марсело. Хауф. Бековете. Къде са бековете? Хамес. Между другото, да, Хамес ми е защитник, защото аз мисля, че Хамес е слаба ракия. Не ме карайте просто да слагам Марсел като вратар. Просто ще е ужас. Keep Pager. Просто няма да имам думи. Просто ако Марсело ще бъде да... Уау, това е страхотен шпагат. И града! Каква града, Неймърчо? Защото така се излагаш? Така не е яко. Не е хубаво. Взимай. Давай, бе, Гудболсон. Точно така. Пуй са, защото това ще има засада. Не, няма. Няма да има засада. Той защитника вече беше минал. Поне... Така. Айде. О, браво, бе, Марсело, бе! Халфът се прояви като чудесен човек, който вкара за гол. Грешка. Неймар трябва да си поправи грешката, като вкара още един гол. О, бе, какво става тук, бе? Леле, браво, бе, Миси Сурка. Браво за Меси, браво. Ще си го сейвна. Много яко беше. Айде. Никак си имаме чудесни централни нападатели. Какво искаш? Давай. Така, сега всичките, нали, но после изведнъж, като почне второто по време,
По средата, нека да и почват да се изморяват. И трябва да има смени за тогава. За стъпва смени. И аз ще видя кои няма да играят и кои ще играят. Тия, които се справят перфектно. Примерно ето са Марсело, снайпериста. Няма как просто да го спеда. Ето той е халфче, ама виждате ли как се проявява напред? Защото който си го може, си го може! Не бе, брат! Защо така? Защо те питам? Няма нищо. Нека Меси си направи хеттрик. Няма нищо лошо. Ето го Лука Модрич. Лука Модрич. Защо бе, брат? Ето го Пепе. Най-добрата защита. Абе, не ви пречи така. Факт, бе. Гудумсон вече не може да тича. Той е клепар. О, не. А, Модрич, какво правиш, бе? Пак. Ама той да вол, той... Хм. Да. Чакай се с такава сила да вкараш гол. Ще ма чекаш, което уче. Обаче, ще правим така. Ето, това са новите. Айде, гол искам. Не, бе! Имаме един червен картон. Кларк. Кларк, от тебе очаквах много. Точно от тебе. Най напразно. Не ме кай да мисля това, бе. Ей, ето го. Ето го нашият уинарски отбор. Туре 0 на 5. Модрич няма да играе един матч. Много на пръс. Факт, бе. Зилата. Това ви забавя. Виждане и до скоро.